Ще имаш много по-голям социален живот и чисто духовно, може би от тази гледна точка ще се чувстваш по-добре в България. Защо не си приложил тези препоръки към себе си? Защо? Защото аз дойдох тук да изуча правото, но за съжаление така се случи, че нямах достатъчната мотивация и воля да го завършам на този момент. И това го отчитам като провал. Не искам да се прибера в България след толкова години в интерес на света с един провал. Защото моят провал не значи, че само съм се провалил във Франция, ами аз съм видял, че ще се проваля много по-рано, когато съм видял, че нямам нужната мотивация да довърша това, което съм започнал. Но съм продължил да си пропилявам живота. И съответно аз в България ще се върна с провал от чисто... С усещането, че си заминал на празно. Да, абсолютно на празно. И другото нещо, което бих разочаровал изключително много майка ми. Защото тя е човек, който е направил много за мен и тя се е мъчила през годините, за да може да ми осигури това мое разхищение в Западна Европа. Какво трябва да се случи, за да се върнеш в България? Нямам конкретно отговор. Какво очакваш да стане, да те провокира да се върнеш? Може би начинът на водене на политика на държавата, за да се види там, че хората са считани за нещо. Защото отстрани, погледнато, от моя престой в Франция, погледът, който имам върху нашите управляващи е, че те управляват за самите себе си, те не управляват за народа.